Депутати дошли ли са сътрудници на Продължаваме Промяната? Колеги, айде малко разстояние да мога да мина да говоря с всички колеги, ако обичате. Да. Първо искам да ви кажа следното нещо. Това, което се случи вчера, нормално ли? Да бъдат бити полицаи. А това, което се случва да бъдат бити полицаи. Да бъдат бити полицаи. Да бъдат болници. Как тълкувате поведението на плезещия се полицай? Опит за провокация ли е това? Видях клипчето, което се разпространява в интернет. То е заснето от кадър, в който аз не мога категорично да кажа, че плезещия се полицай, както вие го наричате, изразява някаква реакция спрямо конкретно лице срещу него, така че предстои да си извършиме необходимата проверка. Това ли е демокрацията? Да се гонят, да се гонят, да се гонят, да се гонят, да се гонят депутати по кабинетите. Няма да шпионирате какво правим. Нямате това право. Не може да снимате. Депутати по кабинетите да бъдат притеснявани, да им кажат слезте долу. Връщаме Народния съд ли? Това ли искаме? Не, няма да отидете където решите. Ето на камера го казвам. Няма да ходите където решите, да шпионирате и да дразните народните представители. Разбрах? Добре, набийте ме тогава. Добре, радвам се. Радвам се. Иска ли да блокирам парламента всеки ден и да ги викам долу? С моите симпатизанти. Аз нямам по-малко симпатизанти. Вижте, нямат право. Съобщение за гледащите отвън. Протестиращи. Не знам, я бях от тук, мършлеп такъв. Добре, това ще е силно. Някакво съобщение за протестиращите отвън. За тебе говоря, разбираш ли? Ти си пълен мършлеп. Питам ли да дадете съобщение? Да дадете съобщение за протестиращите отвън. Какво мислите за бюджета? Браво за културата. Браво! Много културно. Добре, аз ще го чуя всички отвън. Да влизат по кабинетите, да търсят хора и да казват елате долу пред Народния съд. Няма такъв съд. Друга година е, няма да им се случи на наследниците на Комунистическата партия. И аз съм гарант за това. В момент, в който страната ни се нуждае от стабилност, предвидимост и защита на хората, се стигна до решение, което буди сериозно безпокойство. Отлагането на бюджетната процедура за 2026 година. Бюджетът не е изтеглен. Процедурата по приемането беше отложена. Събрах сутринта Дом съвета, събрах подкрепящите партии, премиера и финансовия министър като мандатоносител и им казах този бюджет да се изтегли. Ако няма възможност да изпълним тези ангажименти и да продължим заложените социални политики, БСП Обединена левица ще преосмисли своето участие в управлението. Във връзка с това проведохме съвместно заседание на Изпълнителното бюро на Българската социалистическа партия и Коалиционния съвет на БСП Обединена левица. Това ли е демокрацията? Да се гонят, да се гонят, да се гонят, да се гонят депутати по кабинетите. Кой разпореди това безобразие? Кой разпореди това безобразие? Няма да се случи тази комисия по този начин. Го държа. Няма да се случи тази комисия по най-същите заседава комисията, а не в почивката на Народното събрание. Да не пречите. Не можете. Айде да пробвате. Искате ли да? Да. Пробвайте. Искате ли да излезете от тук? Да. Хайде. Няма да се случи тази комисия по този начин. Ти ли казваш? Да. Кой си ти? Член на комисията и народен представител. Ти ли ще кажеш? Да. Кой си ти? Господин Никой. Добре, но няма да се случи тази комисия по този начин. Няма да се случи по този начин комисията. Просто от уважение към вас спрях да кажа какво е положението и разбира се на госпожата да кажа, че когато има Шампионска лига и играе Реал Мадрид, да отида на протест.